Без значение дали се топлим на парно, ток или газ, всички да плащаме еднакво. Целта според предложението на Министерство на енергетиката е нито едно домакинство да не бъде ощетено. Нашето виждане е, че трябва да бъде на една цена, по този начин да избегнем, да не караме хората да си купуват климатици и да преминават от един вид енергия на други или да преминават от електроенергия на газово отопление. Това са ни допълнителни разходи, които в момента някои правят. Така на практика се въвеждат две тарифи. До 300 кВт-часа през лятото и 800 кВт-часа през зимата. Цените ще са по сегашните регулирани. Или ще се плаща така нареченият ефтин ток. А над това потребление ще се плаща по пазарни цени. Което де факто покрива 90% от потребителите. Над това потребление, вече свръх количеството, да се заплаща по пазарни цени. Тук целим потребители, които разполагат с луксозни имоти, с системи за отопление на басейни, сауни и така нататък, да не бъдат компенсирани. Хората обаче са скептични и са убедени, че няма да могат да смогнат на тези цени. Това решение няма да е хубаво за нас. И на ток, и на газ, и на дърва, всичко е скъпо вече. Ами по 100 лева плаща. Сега очаквам двойно да е повече. Няма радост. Не може да се радваме на това, което ни чака. В предложенията не са включени хората, които се топлят с дърва, пелети и въглища. Трябва един пенсионер, както съм аз пенсионерка, трябва да слагам по едно дърво цяла зима и да мръзна и да се завивам в юргани. Ще им одерат кожичките и на тия на газ, и на тия на ток, защото гъста скъпа, фърлиха се хората на климатици. Отгоре на всичко климатик от 1500 стана на 2000 лева. Просто не знаем как ще живееме. Служебният енергиен министър не обясни как точно ще стане урегулирането на сметките. Той коментира обвиненията на предшественика си Александър Николов след новината, че служебното правителство отменило решението за доставките на гориво за АЕЦ Козлодуй. Изпратена в кофата от гълъби, медузи, а иначе просто родоотстъпници или прости родоотстъпници. Обърнете се към близкото си минало. Отношението на Газпром към България не ви ли стига, господа? Обмисля се и отлагане на либерализацията на пазара на тока. Отворено става въпросът и за свръхпечалбите на компаниите.